Healthy Morning продължава с рубриката Астрология и отвъд. Казвам добро утро на Кирил Горанов. Добро утро. Здравей, радвам се отново да те видя и започвам веднага, защото времето с теб никога не ни стига. В предходното предаване си говорихме за детоксикацията, кога да я правим, защо според и връзката е с астрологията. Сега ми се иска да поговорим малко за хранителните режими. Все пак сме в началото на пролета, вече дрехите стават по-малко, подготвяме летните отпуски, плаж, море и искаме да изглеждаме добре. Та кога да започнем да правим хранителни режими? Имат ли връзка с астрологията? Предполагам, че имат. Значи хранителните режими като цяло те са свързани с знака Телец, знака Дева и знака Козирог. Земните знаци. Това, което е важно да се разбере, че всеки човек има различен период, в който е добре да стартира хранителен режим. Като казваме хранителен режим, нали, много важно да подчертаем, това не е диета. Диетата е буквално основана на липса на дадени типове хранителни групи. Ограничаването им, което води до дисбаланси. А пък хранителният режим по-скоро е свързан с това кога и по колко се консумира дадена храна. Там нямаме извадени хранителни групи. Всичко се яде. Това е хранителният режим. И има хора, които им е по-добре да стартират хранителни режими примерно около рождения ден. Има хора, които им е добре да го стартират примерно в началото на дадени сезони. При всеки човек е различно. Това може много лесно да се види от поставянето на втория и на шестия дом в наталната карта. Значи втория дом е свързан с нашето тяло, шестия дом е свързан с нашето хранене, нашите болести. Как да превентираме болестите чрез хранене? В зависимост от знака на втория и шестия дом, може много бързо човек да се ориентира кога е добре да стартира режим. Сега ще го обясня последния начин. Като си напише човек, като си направи една натална карта, в интернет има предостатъчно варианти да се влезне да се направи натална карта, се виждат 12-те дома и в кой знак стартира дадения дом. Ако кажем, че примерно втори дом е в знак Телец, Слънцето влиза в Телец един път в годината, това е около 20 април. И стои до към 20 май. Значи хубаво е в този период да се стартира хранителен режим, който ще бъде примерно много добър за самото тяло. Нали? Докато ако се гледа примерно шестия дом, там са хранителни режими с цел укрепване на здраве. И ако кажем, тук абсолютно същия принцип. Ако кажем, че примерно шестия дом е в знак Лъв, да кажем, значи края на юли е добре да се стартира до към 20 август, в този диапазон. Нали, важно е да се гледа луната спрямо луната на дадения човек. Сега ще го обясня последния начин. Понеже имаме нарастваща и намаляваща луна, която си е по принцип в месеца, всеки месец, имаме нарастваща и намаляваща луна. По същия начин може да гледаме кога луната се отдалечава от позицията, която е в момента в нашата карта и кога се приближава. Значи, ако ще трябва да захранваме тялото с определени вещества, е хубаво в тези две седмици от месеца, в които луната се събере с нашата луна или започне лунния възврат. Давам пример. Ако човек е с луна в Телец, всеки месец луната влиза в Телец. Нали, прави една обиколка за 28 дни, като дойде на знак Телец, тогава е добре да се стартира. Давам просто пример. Да. Нали, и тези две седмици са подходящи от луната в Телец до опозицията на луна в Скорпион. След това, ако искаме да правим хранителен режим и да редуцираме тегло, да имаме по-добро, как да кажа, да засилиме метаболизма, точно така. Е хубаво да е на намаляваща луна, но не намаляващата луна, която е всеки месец, а намаляваща луна спрямо нашата луна. Ако кажем, че един човек е с луна във Водолей, примерно, намаляващата луна ще започне от луната в Лъв, когато се прибира към луната във Водолей. Това е всеки месец в продължение на две седмици. Само, че това е много персонално. Аз затова го обяснявам. Не е толкова сложно. Може много бързо да се види. Отворили се една карта, значи слагате къде е опозицията и по растежение по посока на зодиакалните знаци е растежна фаза, а намаляваща фаза е прибиращата се луна. И това говорим е транзитна луна, нали, тази, която в момента се движи към рожденна луна.
Това е буквално да се избере период, в който да се стартира. Всеки един месец може да има такова нещо. Месеца се определя от 2 и 6 дом. А добре, казваш периода, можем ли, например, да го започнем, ето както казваш ти, ако втори дом ни е в Телец. Имаме цял месец. Да. В този месец имаме нарастваща и намаляваща луна спрямо нашата луна. Добре, ама ако решим да го продължим и следващия месец, има ли някакъв проблем? Въпросът е само кога стартираш. Точно така. От това е важното. Кога стартираш? А кажи ми, има ли връзка и каква е логиката? Много често предполагам, че и ти си чувал за тези изчистващи дни, които се правят когато на пълнолуние, новолуние. Имат ли логика? Ти спомена някои от нещата. Значи те имат логика, обаче, пак казвам, и миналия път за детоксикацията го казах, това са форми на крайност. Ако човек няма достатъчно Козирог и Скорпион в карта, не е препоръчително да ги прави тия неща. Защото може си докара беля. Може си разбута стомаха. Да, защото стомаха. Те са много драстични. Само на вода, само на чайове, рязко успираш. Трябва да има достатъчно Скорпион и Козирог в карта. Какво означава да имаш достатъчно Скорпион и Козирог? Са много внимателно трябва да се слуша, за да го разбере всеки. За да имаш много Скорпион и Козирог, трябва или да имаш много, много силни 8 или 10 дом в картата, тъй като отвориш картата се виждат. Какво означава много силен дом? Означава вътре да имаш 3-4 планети в дадения дом. Тогава имаш много Скорпион, ако имаш много 8 дом. Или ако имаш много 10 дом. Също така, ако имаш Плутон на асцендента, Сатурн на асцендента, това също дава силен Скорпион, респективно и силен Козирог. Ако имаш Слънце или Луна, основните светила в картата, в 8 и 10 също ще дадат Скорпионска и Козирожка енергия. Само за такъв тип хора е окей, тия крайности, тия житни режими. Да. Защо? Ако ти си с много Рак и много Дева в картата, това са знаци, които имат нужда от редовно хранене. Тоест може Слъжи да се предизвикаме заболяване. Ти ще се прецакаш 100%. Ще си прецакаш храносмилателната система. И заради това съветвам, нали, тия неща просто да се гледат. А понеже тук напоследък си говорим и за децата, кога е подходящо да бъдат зачинати и да се появат, сега на финала на темата за хранителните режими, те могат ли да правят хранителни режими по същия начин, по който ти спомена? Могат да се въвеждат нови храни. Значи, това е по-удачното при тях. При захранване е хубаво, при нарастващо на това, което обясних. И то винаги се гледа от личната луна, не се гледа просто транзит. Нали, не е правилно да се гледа просто транзит. Гледаш твоята луна къде е, примерно ако луната ти е в Рак, в периода от който луната минава от Рак към Козирог, последователно по знаците, луна в Лъв 2.5 дни, луна в Дева, луна в Везни, в Скорпион, в Стрелец, докато стигне до Козирог. Тези 2 седмици, тогава е добре да се въвежда нова храна. Нали, като много е важно да се внимава, нали, какъв тип храни се въвеждат, нали, трябва да се спазват указанията, особено при малки деца, такива, които се захранват. Отделно при деца, които, как да кажа, имат непоносимости. Също това трябва да се внимава, защо? Не знам дали сте запознати, но голяма част от непоносимостите са в определен период от живота. Има много хора, които са имали примерно непоносимост към лактоза. И после я преодоляват. След време това нещо се изчиства. В астрологията това е познато, нали, като цикли на Сатурн и на Уран, които имат въздействие върху хранителните режими. Нали, сега няма да влизам в дълбочина, ама да го кажа по този начин. Имаш периоди, в които е свързано ти да страдаш от даден тип проблеми с хранителните групи. Но те се изчистват след време. Благодаря. Особено човек, ако, нали, полага грижи за това. Благодаря ти много за този разговор. Надявам се да сме били полезни на нашите зрители и да се слушат в думите ти най-вече за тези драстични форми на диета, на изчистване, защото все пак най-важно е здравето. Много ти благодаря. А вие, уважаеми зрители, останете с Healthy Morning, за да видите какво още сме ви подготвили.